Здравейте, приятели! В петък би трябвало да се играе двубоя между Арда и Ботев Пловдив. Казвам би трябвало, защото през изминалата седмица, десетина дни в България, беше ето така. Мачове всеки ден, играеха се по различен ден, дни започваха, играеха се на следващия ден, в пример с ЦСКА и Етър. Арда трябваше да гостува в Бистрица на 48, но в Бистрица снега беше наистина потресаващ, тъй като имам преки наблюдения от на това населено място. След това двата отбора се разбраха и 48 отиде един вид да домакинства на Арда в Кърджали, където се проведе двобоя при много добри условия. Така Арда сега за втори пореден кръг ще домакинства на своя стадион, този път срещу Ботев Пловдив. Арда малко позацикли и тук може също да стъпи на криво. Така че внимавайте с този двобой, аз ще играя гол-гол. Ботев Пловдив си спечели резонно срещу Пирин с 3 на 1 в последния кръг. В един от малкото провели се мачове при много добри условия. В Италия няма особен проблем с метеорологичните условия. Монца срещу Ювентус в петък. Монца загуби само веднъж последните си 5 мача, но записа пък и 3 ремита. Някъде около средата на класирането отбора, където му е мястото според мен. Юве направи равен с Интер. Не успяха да се победят двата отбора в голямото дерби според мен. Аз продължавам да го казвам, че и то е ясно всъщност. Двата отбора, освен че изиграха това дерби, ще си играят така, ще се гонят като котка и мишка до края на сезона, за да определят кой ще е шампиона. Тук играе овър на 2,5 гола, който овър пристига с коефициент, забележете, на 2,10, така че напълно си заслужава този овър. За петък съм ви приготвил 6 двубоя в правата колонка. Много се надявам да излязат, защото ги подбирах внимателно. Херен Венел, Мере Сити 1 в холандската Ередивизи. Шалки срещу Оснабрюк, единица, втора Бундеслига. Шалки е 16-ти, Оснабрюк 18-ти. Последен в класирането. Шалки, ако иска малко да вземе глътка въздух, трябва да бие на всяка цена, за да не се наложи да играе в трета дивизия. Унтерхахинг срещу Халешер, единица, това е една дивизия по-надолу, трета лига, така се казва третото ниво в Германия. Домакините са шести, на две точки са от третия, така че резонна единица за Унтерхахинг. Стигаме и до Сърбия, Нови Пазар срещу Явор Иваница, тук единица за домакините, които са четвърти, а посрещат слабичкият тим от Иваница, които са 11-ти. Куджаели Спор, Умрания Спор, единица в втора дивизия на Турция и Сион срещу Стат Нион, единица в втора дивизия на Швейцария. Виждате колко много мачове има, прочетете ги в букмейкер рейтинги. Успех!